е Господ! Исус е Господ! В името на Исус, аз вярвам в Исус Христос! В името на Исус, аз вярвам в Исус Христос! Той е мой Господ! Той е мой Господ! Той е мой Господар! Той е мой Господар! Аз му дадох сърцето си и живота си! Аз му дадох сърцето си и живота си! Давам му своя ум! Давам му своя ум! И аз обновявам ума си според Божието Слово! И аз обновявам ума си според Божието Слово! Неговото Слово се вселява в мен богато с всяка мъдрост! Неговото Слово се вселява в мен богато с всяка мъдрост! Даден ми е дух на мъдрост и на откровение, за да познае Бога! Даден ми е дух на мъдрост и на откровение, за да познае Бога! В него е скрита Божията премъдрост на вековете! В него е скрита Божията премъдрост на вековете. И аз пребъдвам в него. И аз пребъдвам в него. Аз пребъдвам в него и той в мен. Аз пребъдвам в него и той в мен. Той е в Отец. Той е в Отец. Аз съм в Отец. Аз съм в Отец. Отец е в него и Отец е в мен. Отец е в него и Отец е в мен. Святия Дух ме изпълва напълно до приливане. Святия Дух ми изпълва напълно до преливане. Аз съм кръстен в духа. Аз съм кръстен в духа. Потопен, повлиян и контролиран. Потопен, повлиян и контролиран. В името на Исус, Святия Дух ме води. В името на Исус, Святия Дух ме води. И ме опътва в цялата истина. И ме опътва в цялата истина. Истината, в която ходя, като държа Словото на живота. Истината, в която ходя, като държа Словото на живота. Ние сме светлина в тъмнината. Ние сме светлина в тъмнината. Светлината на този свят. Светлината на този свят. Светлината на света е в мен. Светлината на света е в мен. И аз съм светлината на света. И аз съм светлината на света. Моята светлина ще свети. Моята светлина ще свети. И чрез моята светлина аз ще прославям Бога. И чрез моята светлина аз ще прославям Бога. Моите дела ще прославят Бога. Моите дела ще прославят Бога. Моите думи ще прославят Бога. Моите думи ще прославят Бога. Моите мисли ще прославят Бога. Моите мисли ще прославят Бога. Аз пленявам всяка мисъл. Аз пленявам всяка мисъл. И не допускам мисли. И не допускам мисли. Противоречащи на Словото и познанието на Бога. Противоречащи на Словото и знанието на Бога. Аз съм изцелен в раните на Христос. Аз съм изцелен в раните на Христос. Аз съм здрав чрез Неговите рани. Аз съм здрав чрез Неговите рани. Аз ходя в божествено здраве. Аз ходя в божествено здраве. И нося божествено изцеление. И нося божествено изцеление. Аз проповядвам Евангелието. Аз проповядвам Евангелието. Обявявам свобода за угнетените. Обявявам свобода за угнетените. Освобождавам ги. Освобождавам ги. Не ги осъждам. Не ги осъждам. Аз не решавам за хората. Аз не решавам за хората. И не ги квалифицирам. И не ги квалифицирам. Аз ги освобождавам. Аз ги освобождавам. Така че благостта на Бог да ги води към покаяние. Така че благостта на Бог да ги води към покаяние. Те се покайват и променят своя ум. Те се покайват и променят своя ум. Относно греха, относно този свят и относно Бога. Относно греха, относно този свят и относно Бога. Те променят своя ум. Те променят своя ум. Защото Бог ми дава мъдрост. Защото Бог ми дава мъдрост. Която никой човек не може да успори. Която никой човек не може да успори. Бог ми дава мъдрост. Бог ми дава мъдрост. Да спечеля всеки човек, с когото говоря. Да спечеля всеки човек, с когото говоря. Аз ходя в силата на Исус Христос. Аз ходя в силата на Исус Христос. Ходя в силата, която Бог изля чрез Него. Ходя в силата, която Бог изля чрез Него. Силата на Исус Христос е силата, в която ходя. Силата на Исус Христос е силата, в която ходя. Това е Неговата сила. Това е Неговата сила. Властта, в която ходя, е властта на Христос. Властта, в която ходя, е властта на Христос. Не е моята. Не е моята. Не се основава на моите дела. Не се основава на моите дела. Не се основава на моето име. Не се основава на моето име. Основава се на името на Исус. Основава се на името на Исус. Аз ходя в сила. Аз ходя в сила. Аз ходя в власт. Аз ходя в власт. А
Аз ходя във възможности. Аз ходя във възможности. Възможностите на самия Бог. Възможностите на самия Бог. Аз съм изпълнен с цялата пълнота на Бога. Аз съм изпълнен с цялата пълнота на Бога. Защото аз имам Отец, Сина и Святия Дух. Защото аз имам Отец, Сина и Святия Дух. Които пребъдват в мен. Които пребъдват в мен. Те не идват и не си отиват. Те не идват и не си отиват. Те пребъдват и аз пребъдвам в тях. Те пребъдват и аз пребъдвам в тях. Аз обичам всички хора. Аз обичам всички хора. Обичам Бог с цялото си сърце. Обичам Бог с цялото си сърце. С цялата си душа. С цялата си душа. И с всичката си сила. И с всичката си сила. Обичам всички хора като себе си. Обичам всички хора като себе си. Отнасям се към хората така. Отнасям се към хората така. Както искам те да се отнасят към мен. Както искам те да се отнасят към мен. Затова вървя в пътя на живота. Затова вървя в пътя на живота. Не вървя в пътя на смъртта. Не вървя в пътя на смъртта. Моят път е светлина. Моят път е светлина. Бог насочва моите стъпки. Бог насочва моите стъпки. Когато правя планове. Когато правя планове. Очаквам Святия Дух да ми казва какво предстои. Очаквам Святия Дух да ми казва какво предстои. И това определя моите планове. И това определя моите планове. Моите планове са от Бога. Моите планове са от Бога. Защото аз признавам Него във всичките си пътища. Защото аз признавам Него във всичките си пътища. Аз не уповавам на собственото си разбиране. Аз не уповавам на собственото си разбиране. Не уповавам на собствената си сила. Не уповавам на собствената си сила. Но аз добивам сила в Христос. Но аз добивам сила в Христос. Добивам сила от Неговата мощ. Добивам сила от Неговата мощ. И мога всичко чрез Христос, който ме укрепява. И мога всичко чрез Христос, който ме укрепява. Аз съм винаги силен. Аз съм винаги силен. Никога не съм слаб. Никога не съм слаб. В слабостите на плътта се изявява Божията сила. Слабостите на плътта се изявява Божията сила. Затова признавайки слабостите на плътта, затова признавайки слабостите на плътта, аз уповавам на Божията сила. Аз уповавам на Божията сила. Бог се изявява чрез мен. Бог се изявява чрез мен. В слово, в дело, в любов. В слово, в дело, в любов. В говорене и на практика. В говорене и на практика. Аз въплащавам любов. Аз въплащавам любов. Аз ходя в любов. Аз ходя в любов. Не държа нищо срещу никого. Не държа нищо срещу никого. Аз мисля и вярвам най-доброто за всеки човек. Аз мисля и вярвам най-доброто за всеки човек. Аз прощавам, за това съм простен. Аз прощавам, за това съм простен. Аз показвам милост, за това получавам милост. Аз показвам милост, за това получавам милост. Аз давам без очакване на всеки човек. Аз давам без очакване на всеки човек. Без да осъждам, без да решавам. Без да осъждам, без да решавам. Без да избирам кой заслужава и кой не. Без да избирам кой заслужава и кой не. Аз гледам на всички хора през очите на Христос. Аз гледам на всички хора през очите на Христос. Гледам на хората по начина, по който Бог гледа на тях. Гледам на хората по начина, по който Бог гледа на тях. През очите на любовта. През очите на любовта. Очите на милостта. Очите на милостта. Благостта и дълготърпението. Благостта и дълготърпението. Аз използвам времето си да помагам на хората. Аз използвам времето си да помагам на хората. Аз оставям своя път, за да помагам на другите. Аз оставям своя път, за да помагам на другите. Аз ще жертвам себе си за Бог и за хората. Аз ще жертвам себе си за Бог и за хората. Аз имам пълната власт над всички демонични и зли сили. Аз имам пълната.
всички демонични и зли сили, над началствата, властите, над световните владетели на мрака на този свят. Над началствата, властите, над световните владетели на мрака на този свят. Над всички духове на злото в небесни места. Над всички духове на злото в небесни места. Аз правя това, което е правилно. Аз правя това, което е правилно. Аз имам цялото Божие всеоръжие. Аз имам цялото Божие всеоръжие. Аз съм спасен. Аз съм спасен. Аз съм изпълнен с духа на Бога. Аз съм изпълнен с духа на Бога. Аз съм праведен пред Бога. Аз съм праведен пред Бога. Чрез Исус Христос. Чрез Исус Христос. Неговата кръв ме освобождава. Неговата кръв ме освобождава. Неговата кръв ме прави праведен. Неговата кръв ме прави праведен. Неговата жертва ме прави приет. Неговата жертва ме прави приет. И аз съм приет за възлюбен. И аз съм приет за възлюбен. Аз съм приет от Бога. Аз съм приет от Бога. Аз съм приет от Исус Христос. Аз съм приет от Исус Христос. Неговия дух живее в мен. Неговия дух живее в мен. Ходи в мен и говори в мен. Ходи в мен и говори в мен. Той е мой Бог и аз съм Негово дете. Той е мой Бог и аз съм Негово дете. Аз съм син. Аз съм син. Който изявява името и славата на Бога в този свят. Който изявява името и славата на Бога в този свят. Аз съм зрял. Аз съм зрял. Не съм плътски. Не съм плътски. Аз съм духовен. Аз съм духовен.